Нека видим какво те очаква през август според твоето лично число. Август носи мощни енергии за проявление и вътрешна сила. Напиши в коментара кое е твоето число, за да видим коя енергия преобладава този месец. Ако не знаеш своето число, долу в описанието можеш да видиш как да се изчисли. 1. Нов старт. Време да поемеш контрол и да заявиш себе си. Действай смело. Лъвският портал те подкрепя. 2. Деликатен месец. Слушай интуицията си. Очаквай важен разговор или съдбовна връзка. 3. Творчество, игривост и радост. Сподели таланта си. Хората имат нужда от твоята светлина. 4. Структура и стабилност. Подреди живота си. Обнови планове и заземи мечтите си. 5. Свобода и промяна. Очаквай пътуване, изненада или нова възможност. Гръбни я. 6. Семейство и сърце. Време за любов, грижа и вътрешна хармония. Балансирай себе си и отношенията си. 7. Интуиция, мистицизъм и уединение. Медитирай, води си дневник, отговорите идват отвътре. 8. Парична енергия. Бизнес, ресурси и авторитет. Излез на сцената и бъди шеф на живота си. 9. Съвършване, прошка, освобождаване. Пусни старото и се подготви за нова глава през септември. Не забравяй, числата никога не лъжат. Ако искаш да прочета твоята лична нумерологична карта или да направя прогноза до края на 25-та или пък защо не за цяла година, до 26-та година, пиши ми налично и ще запишем час.